О, Джо Босио ме е екипирал веднага с Chicagoland Bridgeview. Химикалите. Нищо, ще ги вземем, ама трябва да направим деливарито тук. Някакъв полицай е починал и то та интерсекция тук, кръстовище затворен. Вече три пъти се смени светофарите, продължават. Бърбанк полис. Тия дето имат тия жълтите лепенки, оранжевите по-скоро. Нема свършване. Всичките де са поставили аварийните. Седи там, бе, капот! Stay there, motherfucker! This is a funeral! Who give you driver's licenses? FedEx! Тук какви обиколки правих заради това погребение. Но няма страшно. Важното е да не се плашиш от пътищата и от навесите. Седи там да не те думнем. Много бранец. Значи оная беше жена от FedEx. Кара и иска да влезе в кръстовището. Когато има погребално шествие, такова с коли, трябва да изчакаш. Имаше полицаи отпред. Изчакваш и тогава. Обаче тея не е зорта да карат. То тук ще чака за врата. Трябва... Той е от нашите Меркс, тая българска фирма. Ще чака да вземе врата. Аз не чакам. Аз взимам врата направо. Ама на пети терминал ли аз, вижте, не проверих на пета такова, на пета сграда. Еми да, който не гледа, баща ми Бог да го прости, така ви каши. Който има късен ум, има дълги крака. Тъй. Аз съм на сграда номер 5, Building 5. А трябва да ходя на билдинг 4. Ето го то, муджахедин. Той е сахиб, сахиб, не е муджахедин. Той е хиндуистка религия. Е, това е билдинг. Аз тук идвам повече в петицата, обаче и в четворката не идвам малко, но сега този пикап е в четвърти билдинг, а е това е четвърти билдинг, тук е в дясно. Но ние, тъй като сме парзаци, го правиме много набързо. Цак. И идвате тук. И си търсите врата. Вероятно ще бъде врата number 5. Помните ли, имаше една такова... Една... Как беше, бе? Мамбо number 5 ли беше нещо такова? А сега, като имате опасни материали и сте над 1001 паунда, клас 3, тогава трябва, аз имам около 12 000 паунда. Сега ще видя документите. Ами ви трябва и номер такъв.
12,93 е бензин. Това е някакъв етилов алкохол ли е, не знам какъв. И сега трябва си турите плакатите, защото ако ви гепнат другарите полицаи и проверят документите, тогава ще берете велики ядове. Сега, имам ги тук клас 3, обаче с номер не. Затова трябва е тук да тура клас 3 с номер. Тук, тъй като няма нито кълъп, нито от другите плакати, какво правите, лепите? Това отзад се отлепва и се залепва на трейлера. После който иска да го сваля. Само ще ви кажа, под секрет се сваля с фен или с горелка. Ето така. Да знаете, за всеки случай, ако ви се наложи, да лепите и тук оставате малко откъде да го подхванете после. Абе, всичко си иска майсторлък, другари. Сега то, тук къде сте го скрили да не литне, го вземате и отивате отзад на вратите. И там, ако няма кълъв като тоя, казват му пауч, пауч. Абе, не мога да ги произнасам аз, защото не съм ходил на английско училище. Та врата не се затваря. Първо се затваря оная от към шофьора. Е ги варелите. И на нея обикновено са местата за плакатите. Ето имаме тук и пауч, пауч. Защото ако затворите тая, тая не мога да затворите. Така. Айде и тая. Направо се казва хинч, направо се казва бар. И тук слагате това в палча. И така вече сте легален да си карате наоколо, докато ви спрат. И сега няма да пушите на 15 метра. Той е на 4 метри и 50, ама. Както и да е. Преди прелест на 50 крачки. 15 метра спирате. Пускате аварийните и тогава пресичате. От 77-ма в Бриджвю до 79-та и от 79-та на изток до Сисеро, където се намирам в момента. Сега трябва да отида на 41-ва улица, ама сега съм на 65-та. И пише, че затварят в 3, сега е 2.09 и положението се нагнетява. Компресията се увеличава. Клиранса се намалява. Затова трябва да побързаме. Намирам се точно по Сисеро, Стейт Роуд 50, на южната страна на летището Мидуей. Мидуей, знаете ли на кого е кръстено това летище? Мидуей. Там една голяма победа има американската армия. И така до 47-ма и оттам трябва да слеза до 41-ма. На 47-ма на изток трябва да вървя. Какво стана са тук? Ще чакаме или няма да чакаме? Чакате. Да. Защото сте нито давате мигачи, нито не знаете какво правите. Ето, за нула време това го нямаше ония ден, вече стените са готови. Аз нали ви казах, бе? Изливате един бетон и после правят за нула време. Мучоска! Ке карай! Ста биено! Manejamos de destructar a edificios. Sí. Значи, тия мексиканци, те са от тия разбиват къщи. Разбиват, как се казва, сгради.
правят такива базици, ама не знам кога ще ми гръмнат. А ето сега вече по Сисеро почти се добрахме до къде? До Арчер, която върви косо на северо-исток. Северо-исток, юго-запад. Успоредна е на 55-та. Но каквото и да изберете във времето, когато има много трафици, няма значение от къде ще минете. Въпреки всичко, Арчер е малко по-бързо се движи от 55-та. Защото на 55-та се събират всички хора, които искат да отиват в югозападните, южните събърби, на 294, на Сисеро, на Поласки, на Сентрал, на летището Мидуей, където си пожелаете. И Харле е такъв, има Жорко. Само че сега си е купил жълт. Той иска да бъде Бъмбълби. Като Бръмбър. Не Бръмбър, глупости. Бъмбълби като пчела, като стършъл. Те нали имат червено, жълто, черно. Е, сега видях стоповете на колата и веднага в мозъка ми късо съединение. Веднага се привързвам към червения цвят. Тия неща не мога да си ги обясня. Много хората се раждат с определен брой неврони. При мен аз имам сигурно доста, обаче и много правят късо съединение. Ето ви Арчер, минахме Арчер. Тук едно време се спирах, има нагоре един Wendy's, McDonald's. Ама сега вече не хода. Не хода да има, не спирам, исках да кажа. Ето до по 47-ма до Колмар и следващия е Килбърн. Така е тук, да знаете, едно време с Скот правих първото деливари. И така до края на света пада другаря смъртен бой. Аре бе, давайте. Направо им обърках дишането на целия трафик. Ето всичките отзад ми правят пожелания някакви. Ето, пристигнах 2.21. 2 часа и 21 минути. Значи, след това трябва да се върна на 73-та улица, да си взема синтез. Те със сигурност работят до 7-8 вечерта, защото имат втора смяна. Аз имам бегли спомени от едно време. Идвал съм там в 7 вечерта да правя пикапи. И сега вече знам за какво става проще. От Джо Босио ме съска. На таблета пише 3 часа, а те тук затварят в 4.30. Обаче не е зле така да бъдеш в такса с таблета. Стара лисица си ти, докторе, стара. Ама моя баща казваше, хитрата сврака с двата крака. Някой път се получават такива инфекции, ама все още излизам сух. Деле, пак нямаше да снимаме и какво стана с Едуаровта, не вечерахме. Пак ще има сега тук маневри на НАТО в Северен Камерун. Това да ви кажа. Животът е тежък. Понякога не се струва дори безмислен, но само като си помислите, че имате деца, внуци, родители, близки приятели и се оказва, че животът има смисъл. Да. А сега от 41-а по Килбърн до 47-а, от тук наляво, на запад, до Сисеро, от Сисеро, по Сисеро на юг, до обратно, до 73-та година, до 73-та улица. Значи пак надолу, си ги повтаряте. Арчер, 63-та, 65-та, моста над надлеза, над най-голямата ЖП гара, която се намира между Харлем, Сисеро и Поласки. А знаете ли кой е Поласки?
Пуласки е един полски генерал, който е участвал в гражданската война на Съединените американски щати. Там 1700 и коя беше 70 и... Не съм много сигурен. И 6-та ли беше? Не, тогава беше Канектикът, скъсването с и образуването на Съединените американски щати. Гражданската война е по-късно между Северните и Южните щати. Северните щати се воюват срещу южните. Така. Генерал Ли е абсолютен расист и такъв, как се казва, федерацията, Южните щати. И сега яко се сърдят. А, тя другарка, тя не обръща внимание дали има трафик или няма. Ето ги, е такъв Кенуорт имах, абсолютно същия. Само, че беше по-тъмно син. Мравояда. Е, мравояда, големи пари направи той. А моята жена вика, да, само дигаш прах по пътищата. Дигаш, ама не е така. Тя не знае преди да дойде тук какво правеше мравояда. Мравоядът. Не мравояда, пълен член. Кой правеше? Подлог в изречението. Мравоядът. Мравоядът дигаше прах по пътищата. А се казва, аз карах мравояда, който вдигаше прах по пътищата. Българската граматика е много сложно нещо. Много хора, включително и аз, правиме грешки, които са от голямо значение. А хората в парламента, като ги слушам как говорят и направо се чудя как ни управляват. Аре бе, дай газ бе, Седуаров. Стая Мазда седи на телефона. Та пак. Половина след обед, летище Мидуей. Е, тук зад оградата виждате опашката на един от самолетите в дясно там. Да, на екрана е в дясно, къде се е възправила или от дупница се каза, къде се е напърчила. Демек изправила. Ето, тук има табели. Идва добре дошли в Мидуей, но не сте добре дошли, добре дошли с камион. Само с лека кола или джип или вен. Мидуей International Airport. Така от тук надолу 63-та, 65-та, 71-та, 75-та. Я, чувате ли го? Ето е голфара, бе, как някой мексиканец се е обзавел с голф. Те някои много обичат. Те сега срещнах едно момче, което изключителни познания за Мерцедес имаше и за BMW. И ми каза, че има BMW 330 едно и имал е такова. И имал Мерцедес E-класа, като моите 124, но с бензинов двигател 3.2, 6 цилиндров инлайн двигател. И аз като му казах, кой е номера на купето, на бодито, демек, на руски е кузов купе. И казва, онова бъблито, дето е четириочката, му казваме, той вика е 210, ама казвам, това, което си имал, кое е, и той не знаеше. Викам W124, викам, това е една от най-известните коли и най-добрата кола в света. Вика, как съжалявам, че я продадоха ми. Викам, като не знаеш, викам, ще я продадеш, ако знаеш, няма да я продаваш. А аз знам, казвам, що не си ме питал мене, вика, аз теб не те познавах. Карат, пресичат, пад, какво е бе? О, не! ЛТ едно! Чувате ли само как звучи? ЛТ едно! Шеви корвет! Не, глупости корвет! Камарове! Беха го спрели доста време. Това е трета генерация. Аха, гледайте, на червено! БМВ-то направо на червено, па после... Що сме се ударили? Ударили сте се, защото карате
А той знае, че тук няма такова, няма фотографски услуги. Охо, карам, мисля да се, така си мислил, че да се отвличам от мислите си лоши, тъжни за бат Стою. Обаче идват непрекъснато. Загина този човек, е така, без време, обаче загина в нещо, което обичаше да прави. И така, за жалост. Лошо. Уважаеми зрители, запомнете веднъж за винаги. От тук без проблеми мога да отидете на запад. Ако ходите в Наоко, аз където хода. 65-та улица. Внимавате, че тук има такива фотографски услуги. От тук влизате, от другата страна, ако се закучи положението на прелеза Харлем 65-та, тогава мога да седите дълго време, докато ви се скапат ръкавите на блузите. А от тук се влиза. Защото от тук първо имате надлез над гарата и тук няма наземен прелез, както оттатък. 63-та и 65-та от западната страна имат такива тия прелези там, дето се прави едно шлинге. Не мога да завиеш директно наляво, трябва да идеш в дясно и после да завиеш наляво. Да се отклониш малко, както и да е. 65-та завършва на сервиза там сляпо. 63-та продължава на запад, от нея мога да се качиш на 171. Ама това само аз го знам, вие не го знаете. Затова ви оповестявам. И аз сега тук да... Де не върват и смешките, мама му стара. Сега какво стана тук с уважаемите другари? Бутнаха се товаришите. Ей, това редовни номера. Еми спътле, спът и карат са. Какво ги направим? Мидуей, тук има комплекс от хотели. Сега ще минеме. Ето това е Market Road 67 и започваме да се възкачваме по надлеза или моста на Сисеро над, над най-голямата гара в Чикаго. Ето, ето движат се влаковете. Тия са тук зърнарки. Вижте, що е чудо, що е велико чудо. Вагони, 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 вагони. От тук до Харлем, направете сметка колко е дълго, па и от тук до, до Пуласки. Аз се намирам на средата. Ето, набързо в трафика. Се внедрихме на 73-та улица. Само, че тук трябва да внимаваме. Ето се, къде изтръгнал, бе? Мунчев! Ти му даваш мигач, то седи. Але, завивай! Е, бе, лъвия! Мексиканец, улов та улов! О, шит! Леле, гледайте 73-та улица каква е! Ето тук, зареждаме, даваме тоци. Jump start. О, това нещо е опасно. Bumblebee, SRT. Чайде този да не се надена в него, както права информационна агенция Reuters, TASS. И едно време се базиках с... Правих си майтап с майка ми и с приятелките. Те се съберат и, нали, знаете сега
клюкарстват. И пристига стринка ми и започва. Тук щехме да ядеме боя. Не спрехме и да пуснем аварийните, ама нищо. А идва, знаете ли, жени, аз да ви кажа нещо. И аз викам, айде, бех е кръстил информационна агенция Reuters. Към големи клюкарки сте. Епа, те, вика, всичките са такива. Добре. Мистер Херинг, you have to see, is a green, but everybody is stuck in here. Nobody move. I am on 171 before 34 Ogden Avenue. First Avenue and Ogden. So you can imagine how fast I can. If you supply me a helicopter, I can come faster. You moron. Часа и 28 минути на 30 май 2024 година. Намирам се на ляв завой на 171. Завивам по Рузвелт на запад до 25, защото тук проверих и се оказа, че е по-добре от тук да мина по Рузвелт до 25 и оттам на север директно до Грант, отколкото по 171 до 64 State Road или North Avenue. Тук има много повече коли и много повече задръствания. Тук тая отсечка по Рузвелт не е толкова натварена и плюс това не върват много камиони. Те всичките си знаят 171, 290, 171, 64. Затова човек, казват, се учи докато е жив. И Рузвелт на изток не е от тук много здравословно да го ползваш. Аре, карай тебе! Заспалко! Ето ви сега 25-то авеню отпред. Документите седат, защото трябва да са там. Виждате ги на сянката или на отражението по-скоро. И по закон трябва да са тук. А сега ще видите нещо, което може да го видите. Затова доктора минава тук. Е, тия тук мауците седат и чакат. В колона по трима. Три синджира роби. Да, ей, то се опита да дойде от тук, обаче не. Е, това е бензиностанцията Торнтън, където е така, правят десен завой и след това ляв там, където е контейнера, и ония се засили. Тук е един поляк с Хонда ли беше, с кво. И брейк чеква, спираме. Викам, що като спираш, немаш ядове, ще те вземеме с мене. И с задните гуми на ремаркето му направих колата Дармадан. Та така. Сега по 25-та се нагоре. Пресичаме 64-ти State Road и стигаме на Grand. Grand правиме ляв завой и караме до County Line Road. И там би трябвало вече херингата да чака. Той трябва да се е прибрал, а може да е извикал превоз, да речеме дъщеря му или жена му да го приберат, ако не мога да издържа да чака. Аз съм го чакал по час, 45 минути до час, той един път ме чака там, скоро беше, ония ден ли беше, 25 минути, издивя. Викам, да видиш колко е хубаво да чакаш. Казвам, да можеш да чакаш, да умееш да чакаш, това само доктора го може. Той ми вика, yes, you are my great teacher. Вика, ти си моя голям учител. И аз, защото се старая да пиша правилно на английски, той знае, обаче нарочно ме дразни с правописни грешки и като му напиша нещо правилно, и той вика, какво означава това? Ми викам, обади се, викам, на жена ти, викам, или на дъщеря ти, да ти преведат, викам, като си толкова. И после ми праща и емотикони. Такива смеещи се. Айде, дойдохме до Лейк Стрийт. Лейк и 25-то авеню. И още по-насевер вече е Норт Авеню 64. Тук не е здравословно да карате, защото пише изрична една табела, която пише така. Камионите ползват дясната лента, ама аз се чувствам като кола. Водач на автомобил, лек автомобил, и затова седа тук. А този, как ще го бутнем с тая Тойота? Този, как ще го бутнем с тая Тойота?
Какво стана сега тук? Ще завиваме ли колега? Колегата с контейнера, не му се кара и на него в дупките. Но тук това си е платно за една кола, обаче хората се престрояват и карат в две колони. Колона е един след друг, редица един до друг. Ама те нали не са били в казармата и не знаят. Трябва да ги получаваме. Така. Тази коя трябва да е? Division. Division. Да, Division е. Обаче Division минава през Мелроуз парк. И за камиони не е здравословно. Пише забранено. То си е забранено. Ето. Сега ще видите документална съемка. Или заснемане. Хоп! Забранено. Така. И сега сме ние, уважаеми другари. Ето тук, даун-даун, Мелроуз парк. Не може островчета, цветя, растения, разни фази и така нататък. 25-то авеню от такива като мене и колеги, цялото е на Тих бял Дунав се вълнува. Как беше? Тих бял Дунав се вълнува, весело шуми и Радецки гордо плува по златни вълни. Да. Там откъде се появява Козлодуйски бряг, как беше там? Забравих го. Весело шуми, пути галду, там се вълнува, весело шуми и Радецки гордо плува по злати вълни. Дара-дара, и Радецки гордо плува по злати вълни. Еми, това си спомням и други работи, ама... Кофти се дърв, не е допеене. Ето вървиме ние по пътя на най-малкото съпротивление. Всички тук вижте как се наредили чинно колено, колено преклонно и не спирна върволица. Върволица, да. И, а ние вървиме свободно. Тук да ме някой светофар, но пък и ние не бързаме много. Ние, това сме аз и моят камион, който не е мой, а той е на компанията, но той е записан аз да го карам. Ето кохвот, тук яйца, пилета. Тук минавате в дясно.